Здравейте, и добре дошли на епизод номер 56 на нашата поредица на EAFC 24 Road to Glory. Малко съм унил, тъй като разбира се вчера не пакнахме нищо с един Едерсън, който не се оплаквам, ти имам да ира нормал меншанс, но не беше кой знае какво. Така, днеска имаме 85 плюс по 3, който е Daily SBC-то, и 83 плюс по 20, който ще отваряме веднага, сега няма за какво да ги пазим въобще. Ще ги отворим веднага. Още не съм си играл в футчам с мачовете, ще ги игра най-вероятно на стрим тази вечер. Вие ще видите най-вероятно наградите. Може и някакъв мач да стрим. Нашко всъщност първо ще отворим 85 по 3. Окей. Германия, CM, стига бе, брат. Крос Варан Мартинес. Разбира се, че ще са 85-ти, но да. Окей. Нека да си отворим хубавото пакетче. 83 плюс по 20, за да мога да направим някой друг SBC. Окей. Icon? Icon? Окей. Икона? Чех пак. Това е нереално, бе, брат. Това само на мен не мога ми се случи, човек. Не, аз съм убеден, че това само на мен може да се случи. И кой да правя, кой да правя? Освен да го даме и тука, да видим от тука поне мога да вземе нещо. Имам някакви 83 плюс по 2, които ще отворя сега. Най-вероятно няма да е нищо интересно. Бразилия. Само няма дупликати. Бразилия, Тиаго Силва, Ройс. Супер. Тъй като ми трябват реално тези за един друг пакет, който правя. Белгия. Представете ли си Дебруин? Хойберг и Караско. Добре, имаме 82 плюс по 20. Не знам какво ще се падне от тук, но не пречи да ги отворим да видим. Набри. Стоунс Худ. Вау. Вау. Ей, би трябвало да имаме... да си ги вземат тези. Като изключим този... Шматарок. И 85 плюс 3-ма. Трябва да имаме. Defender 75 плюс. Нека да видим. Боже господи. Така, забрах, че имаме тук промо пакс, който фри. Разбира се. Що да не го отварим 30 coins. Като няма не се пане нищо. Ирландия. Ху. Макейб. Окей. Така, тъй като е мега късно и въобще не ми се занимава хора, не ми се играе въобще в Champs. Малко се разочаровах, очаквах да пакна нещо някакъв Team of the Year, но явно късмета е бил такъв, че да няма Team of the Year. Да, разбира се, че от тия двата ще пакна 284-ки, то това е закон. Имаме Rare Players пак. Наверно няма да има нищо тук, но да. Да, дължен съм да го отворя. Въпреки, че най-високия, който имаме... Вау! Еми, такова е. Такова е. Rare Gold пак. Да. А така, имам тук 85 по 2. Нищо. Норвегия, Холанд, Хагеберг или... Одегард. Нито един от двамата. То някъде е Холанд, всъщност. Моя грешка, но... Англия, right back, Trent, Trippier, Bronze. Окей. Поне събираме някакъв фодър. 84 по 2. И тук няма нищо интересно. Португалия, Бернардо може би. Бруно Фернандеш и Алекс Ремиро.
Добре, фолдъра го имаме. Направил съм малко от тия. Не знам това дали дават някакви реално, нали, има ли шанс нещо хубаво да пакна от тук, не знам. Съмнявам се, но имаме поне някакви... Не ми се занимава да го правя това. Но поне дава някакви играчи. Всъщност 7 и 4... Ми да, дава си 11 човека обратно. Което не е зле, нали? Мога да спами май самия пакет, ама... Не знам. Не знам колко да е... Бе не е зле. Може да е по-зле винаги май. Май няма как да е по-зле. О, Рашфорд. Дава, доста фодър дават. Явно тези тук са добра идея да се спамят също. Но да. Пак ли Рашфорд, бе? Представяш си два пакета един са друг Рашфорд. Не, Грилиш. Найс. И Уан Бисака. Направил съм 10 от тия пикове, от които вече трябва да има Team of the Year. Не може да няма. Не може да няма Team of the Year тука. О, но, чакай малко, по-спокойно. За малко да взема 83-ката. О, вау. Окей, добре. I guess днеска са даващи. Ясно. Днеска са даващи, което е добре. Тареми. Така. Отаменди. Нека да видим. О, да. Определено Фабиньо. Още на 84-ка ще бъде много красиво. И Лайер за бас става. Нека да видим. Още два имаме такива пикове. Брозович и... Аре, Team of the Year Messi. Донарума. 83 плю. 82. Да, разбрахте. 83 по 2. Камерун. Онана. Найс. Имаме 82 плюс по 20. Дейли SBC-то. Германия. CDM. Кимиш. Грифо. Кимиш. Парехо. 9 дупликата. Мале. Така, има 85 по 3. 3 мидфилдър с 85 плюс. Няма нищо. Холандия. Кем. От Ман Сити. Рорд. И Кимих отново. Ясно. Ясно. Няма да коментирам. Ясно. Аре, 82 по 20. Аре, момчета. Поне е борт някакъв, добре. Хорватия, CM, Модрич. Човек, мръзна ми да пакваме ние същи играчи цяла година. О, но! Добре, два информа и 6 дупликата. Те са 83, бе, брат. А! Да. Айде правим 84 по... Не знам по колко е даже, ама 84 по 4. Аре, Team of the Year. Няма Team of the Year, момчета. Франция, CDM, от Реал Мадрид. От Ал Итихад? А, Канте. Еми. О, и Чуамени е тука. Вау. Аре. Последния... Фодър, който имам почти. И 88 Base Thunderstruck or Winter Wildcards Icon. Нека да видим. Лагна. А не, добре. Бам! Скол Солен Мур, майко мила. Скол с най-вероятно ще е най-добра. Той е 100к сигурно. Толкова. Това беше подигравка с мен и моят труд. Абе, знаете ли какво осъзнах току-що? В отбора си имам 9 икони.
състава. Дейм. Сметни. 9 икони. Вау. Има един 83 по 3. Да. Въобще не знам за какво ги отварям тия на това. Въобще не знам. Лапорт. Имам 3.85 плюс атакърс. Информ от Аякс. Броби. Окей. Ундав, Броби и Грилиш. Като за край на епизода ще отворя 84 плюс по 5, тъй като това е от Кубо. Норвежен Кам, Одегард. Йодегор, или Одегард. Да, мисля да го оставя тук, защото в момента просто няма какво да правя. Надявам се, че ви хареса епизод. Ако ви хареса, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Чао и до скоро.